Продължаваме с интересна тема. Нова фишинг атака от ГДБОП предупреждават за електронни съобщения от измислен адрес на пътната полиция. Те са за електронен фиш от КАТ или призовка за извършено пътно нарушение. Какво се случва обаче при отварянето му и как да се предпазим от подобен риск, ще говорим с Ясен Танев, който е координатор на съвета по киберсигурност към БСК. Здравейте! Добро утро! Фишинг, не спам, нали така? Да направим първо тази разлика. Не ми прави много добро впечатление вчера. Това, че вие обявихте фишинг атака, което е правилния начин да се адресира, когато се изпраща зловредно съобщение, съдържащо вирус или код в себе си. Целта му е да нанесе последстващи зарази и дефекти върху системите, които го заредат. Така че това е спам атака и тя не е обикновена спам атака. Тя е добре направена и смятам, че може да помогне на хората да развият това си чувство за самозащита и да бъдат много по-внимателни. Конкретно избрани ли са адресатите или се изпраща на произволен принцип? Ако погледнете съобщението от вчера, това е една тенденция, която ние прогнозирахме и за 2020, че спам атаките се изместят на страни или се използват само за създаване на смут, но фишинг атаките са онова, което ще се случва и това съобщение е написано на добър български език. Това означава, че някой организирано е създал това съобщение и го е планирал. Ако погледнете имейла, от който е изпратено, също се вижда, че изглежда доста автентичен. Има и много интересни термини, които са използвани като точната спецификация на мобилната камера за снимане и дори малката буква В, когато става дума за закона за движение по пътищата. Така че, ако вие не сте като нас, хората, които са една идея по-внимателни, може да бъдете подлъгани. Да, ако погледнем малко по-надолу, ще видите, че той започва да си личи, че не е истински. Има елементи, по които може да го идентифицираме. Кое може да се идентифицира, че не е истински? Защото явно е структуриран така, че да изглежда или поне да наподобява истински документ или съобщение, но по кое може да разберем, че не е? Ами, когато го погледнете, първото, което би трябвало да ви светне червената лампа, е това, че никоя държавна институция не би ви изпратила документен файл за възможност за редактиране, защото за прикачения файл е Word-овски файл. Видите ли държавна институция да ви изпраща текстов документ за възможност за редактиране, това означава, че това не е държавна институция. Ако някой изпраща важен документ, той би се погрижил той да не може да се редактира. Ако не сте дори компютърен експерт, но си четете внимателно съобщенията, ще видите, че телефонните номера, не 0700 номера, не са изпълнени, им липсва кода за префикс на града. Ако пък сте една идея по-внимателни и скопирате 0700 номер, ще видите, че за център на градска мобилност, който не използва камери за видеонаблюдение. Но това са инстинкти, които ние сме разработили, хората, които имаме бизнес, хората, които общуваме активно социално. Имате очи да ги видите, най-малкото което. Ние сме развили инстинкт. Това е начин за оцеляване, дигитална хигиена, за която си говорим постоянно. Ето, заради вашият голям опит, но преди всичко, каква е целта на подобен тип имейл? За мен е важно да кажа наистина каква е целта, за да обясним, че това не е случайна игра на група деца или тинейджери. Идеята е, че в момента, в който вие попаднете в преддефиниран, филтриран списък, защото според мен тези атаки стават се по-целенасочени и по-филтрирани, понеже имат публични данни, от които може да се извлече информация за вас, за навиците ви, то вие да бъдете сегментиран. Ако този имейл не достигне въобще за вас, това означава, че корпорацията или компанията ви или вие ползвате защитен имейл. Ако отворите този имейл, това означава, че вие сте по-високо ниво на риск. Ако отворите файла, то това означава, че вие нямате ниво на риск и сте автоматично заразен. И това, което е много важно да разберат хората, и виждам, че вие сте го визуализирали много добре, е, че веднъж заразени вие ставате жертва. Първо ви зомбират компютъра, второ започват да ви използват, трето се превръщате обект на престъпление, четвърто ви открадват данните само един момент и накрая, когато няма какво да ви вземат, просто ги криптират. Просто за да знаят какъв е нашия могат да опитат да ви измъкнат още пари за откуп. Изцежат ви до края. Това е начин, по който жертвите, които се занимават с трафик на хора, ги използват до последния, накрая ги изхвърлят. Това е престъпна дейност, извършена от престъпни организации и то планирано. И следва този си принцип. Да, когато могат да ви изследат до последно. Всеки един пробив, който може да бъде направен, за да може да ни изследат, както казвате, до последно. Да, заразите 5000 човека, тези 5000 човека се превръщат в оръжие. Това са зомби армии от устройства. А зависи ли всичко от защитата на нашия телефон, на нашия компютър или устройство, от което отваряме изобщо този имейл, за да не ни позволи да го отворим? Или... Това е свързано
първо с цялата интернет среда и това, че всеки, който предостави имейл услуги, би трябвало да се погрижи и филтрира. Второ е важно ние да имаме цифровата хигиена и навици, така че да не отваряме неща, които не очакваме и да разпознаваме добронамереното и зловредния код. И това, което според мен също много липсва, е, че държавните институции трябва да се научат смело да подписват с електронни подписи своите съобщения. Защото когато цифрово подпишете едно съобщение, вие казвате, аз съм издателя. Нека държавата да направи това, нека бизнеса да го направи това и ние ще имаме една интернет среда, която е по-сигурна и по-комуникативна. Добре, но за нас, като потребители, все пак да сме предпазливи. Видим ли какъв имейл, какво да правим? Не отваряме или изтриваме? Не отваряйте текстови файлове, това са doc, docx или пък изпълними файлове. Четете внимателно и следете за нещо, което не ви притеснява. Ако имате съмнение, обадете се по телефона на институция, за да потвърдите, че това наистина е валиден имейл. Добре, много благодаря за тази уточняваща информация. Тази сутрин продължава след 9 с много други интересни теми.